My name is Sophie Phillips, and we're at Canadian Macedonian Place. Today is Thursday, October the 7th, 1993. We will be speaking with Nicholas and Dorothea Elias this evening, who are residents at Canadian Macedonian Place. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, Nikola. Dobro večer. Možete mi kažete od koje mjesto ste, od koje... Nisam vidjela. Що то свършене, то не... Koje mjesto stojim se Gurničevo. Gurničevo. I ti, Nikola, te... Са исто. All right. На... Кое... Може ми кажете колко големо беше селото, колко куйки имаше в селото? 200 куйки имаше. 200 куйки? 200 куйки. И какви люди живея у вашето село? Беа цели македонци, гърци, влай? Немаш чисто без селото. Трае. Селото не може чужи човек никога. Ко велиш чужи? Цели горничевци бяха. Са те бяха. Не маше вла, не маше арваните, не маше нищо друго. И кой език спорвате, ко бете вие? Македонци. Македонци. И какви скойлина имате вие? Гръцка скойлина. Гръцки имаме. Спорвате по-гръцки тамо? Има скойлто като виж, Гръцко е скойлто. И колко скойлина имате? Имаме скойлина, 2 скойлина. И 2 и по-гръцки спорвате тамо? Гръцки. Даскало, имате даскалици или даскал? И даскалици, и даскал. И от кое место беа тия? Тия беа... Кой да знае, ти каже. Имаш и от Лерин, имаш и от... Знаем го да... Не, даскалите не знаем. Не да знаеш... Трябваше да имаш алшеверисон и да знаеш колко. Alright. Коя година беше роден ти, Никола? Коя месец и година? Декември на 13. Там не пише така? Така пише, я. Няма да лъжа. Ти, Дорофея? Нека ни кажи, Ти Дорофея. изгрешава. Я ти изгрешава. Аз съм 14, не знам повече. На 14 родена. 14 на 6 11 месец и 14. На 6 разумеха. Alright. И сега, Никола, може да ми кажеш ти колко брайка имаше, сестри? Всеки ти каже. Ние сме 4 мина брайка. И една сестра имаше, но първо изгуби още на 28-та година. Майка ме остави нас от 5 години беше аз, втора беше от 3. По-голем аз. Така, друго що знаеш. И на брайките името как му беа? Що му беше на брайките името? 4 брайки ще имаше ти. Как и викая? Името и министрога вика Гольбе Георгов, вторио Петро и аз третио. И Малио Енджело Анили. И сестра ти? Сестра Филма вика. И седне имаше баба, дедо имате или со кой живеете вие со? Майка и аз немаше. Дедо имаше малко поживи и со татко живееме. И та чупта тропо може, дори са жене, горме. И се кой ве полеше, кой ви готвеше манджи или солници? И седне го жени ве горме. Да са мъже чупта, кой ме го жени готвеше. Що работате вие у селото? Ние много работа правеме. Кога в овци пасе, кога в лой пасе, деца пеше бебе. Седне по-онака, що сакаш. Куйката, колко луѓе живеа у куйката? Малци бяха. Да ти кажа, до 22 души живим 5 години.
Имате голема кујке? Голема на брадина. Која е голема, колку румо имаше? Имаше 2-4 оздолна, 4 оздвора, 4 румо имаше кујката. И имате нивје или нешто место? Не беше слаб, беше малко. Ниве немаше. От и тия беа изделени, Ја. сад не сега и ние са делени. Ја. От кај шо беме сега, да те кажа, да те врта колку души сме, горе от 70 души. Зато так се испачкаме, кој во Канада, кој во Германија, кој тука. О, имаш браќа у Германија? Нема Германија, ние цели браќа нема, внуци има Германија. Какво јадење, какви имате, ако немате вие не работате местото, немате... Немаме. Какво јадење, Куфаме, на кој пазар одете? Срвичу. У Лерено Срвичу. Колку далеко е? 3 сати. 3 сати. Лерне пет. Окей. Имате у селото, имате дуќани тамо, дека можете да купите сол или шекер? Имаше така, со дуј со понекој јајце да купиш. Окей, yeah. Просто тај шо, одедам понекој дрхмија, кој имам понекој 100 пари, понекој јајце, дојдем да земаме нешто. Така беше животот тамо. Беше време до тоа. Кој за нејајска да земаме шекер. I see. Да и наравне 200. Yeah. Шо се крим за прсто? Сека е така беше. Тука по Мераза лептове. Ево кај што. Тука скопа од мостот. Не беше така? Така, може беше. Така беше. Ме казва, Мајко наш кажа. што вредеа бајчин до тука ме кажва. Ja, така. Колку години отиде на школе до кој деление отиде ти? Јас да те кажа право, отидов 6 месеци на школе. 3 месеци прво делење, 6 месеци трето делење. Изодов првите 6 месеци, то 4 месеци, 3 месеци дела, со на 8 години. Кога дојде отзаде на 14 години, мазија на школе отидов 6 месеци. Зашто така само тро време отиде на... И зашто така беше слободно, тро не стегавате ој на школе. И полеме ганцата Ирина, работеше, имаше некој јагне. И така, тој кој дојде најнакрао, тој зорно проработа, и тоа школе ке научу. Што школе ке научу 6 месеци. Окей, сега ќе питам Дороthea за твојата фамилија. Колку браќа, сестри имаше од твојата фамилија? Јас имаше 3 брајка и еден ми умре на 18 години. Брат не жив. Едниот брат во Скопје. Како викаја? Имениште? Милан. Ја. Точно Милан го викаја. Другиот брат од Аскер, Малтен Гофатија, Аскер беше сега во Скопје. Гофатија од Аскер, брат ми. И колку, што му беше името на нјо? Таше Крчо. Таше Крчо. Од Аскер со Андарте што се отполпија место, Гофатија Андарте. Со 3 мина друзи. И го занесија во Скопје, што ми дека... У Русија дојде? Русија парвен го занесија до Русија, сетне Скопје дојде. Брат ми. И ти рече 3 брајка имаше? 3 брајки имаше. Окей, другиот? Другиот Тријане, Трифон. Трифон и другиот Милан? Милан и Таше. Окей, И вие у същото село живеете? Се знаете кога бете млади? Се знаеме, каде знае. Каде ќе знаеш у селото? Јас мола да знаеш од та зем там беа близко работа. Каже земната рана, та гала мола. Леса каже јас. Јас кажа сакам мола, се каже.
Дела така ме изважно видима на шунара. Шо, видеото таа работа него ке скришно. Окей. Колко имаше ти баба, дедо, живете заедно? И аз имаше баба само на баба, немаш дедо. И живеше с вас? Сама живеше много. И що работате вие? Имате вие нещо? Ами, маме, горничо, вода не мамето за изперме. Сега ти имаш ниве и бабчи и работи, правин това е. Не маме да се изперме вода и да чек Мария си домой, иска да се биеме на чешната за на капка вода. Защо така беше? Защо немате вода? Далеко грдеше водата. Далеко ми греше вода не маме ние. Немате. Ние дърдуваме да налееме вода, си воеме дето да плащи се изтрало, ти домой искаш да изтурме да изперме тяста. Кога искаш да се имаш да работаш? Нищо работаме, нищо не работаме. Що, как живеете, какво ядене? Дека немате нещо ченка, питерки, не расте? Ама какво фаме, не ченка, си седем по троченка, ние си правиме по житце, си правиме по трома. Що беше веперка от пазра копам от лерено, цурвичо нема. Дека имате пари да купите вие нещо? Дека имаме работа, десо работа онака вака и браите. Но, неко бете венчани, ко беше ти чупа. Свиреше татко со гајта вън. Да, чия беше моя татко, свирачия беше. Со свирейто беше. Одеше по други И села? sad u sela. И... По Минко ще го видя едно време от баница, ще одеше, моя татко tako одеше. На що свиреше за... Мора сватби. Сватби, окей. Сам да направи сватба, Съд и сватби, сам, не са цял не сватби всяк беше. Моя татко. И така за това имате пари, за да купите? Я да купиш идеи, да не имаме плачки, скажи са изперме, да икаем да се сушат нощта, да се сушат, да се бавят да се обличат. Нема, що правим това е. Как е вашето село? Имате дърва много или имате поле? Не, Може поле, ли да не, справите? камене, Камен? камене на село. Немаше, фрута немаше никаква. Понапаслива, скажи име, още толкова от цуто, скажи, изяд без. Немате никакви, нито немаме плюши, чепили? Не имаше, не Нема знам. имаше, но немаме имаше. Окей. И ти до колко време отиде на школа? И аз колко време, нито 3 месеца не отидох. Не одея децата на школа? Одея другите са, и одея, зя, тако, съд си зя, ама аз не отидох. Не отидох. Вашите куйки, Никола, иска да питам тебе, вие платвате такса или нещо на некой, защо имате куйката, ти рече имаше тро место, платвате некой, тук ще платите? То беше, кенде мал шо го ведме купено, наше место, сато село беше купено, и нивия, и селото. И не платвате на некой? Нещо да това е друго тексто, што взема 3 на 100-то. Што бие државата, то помалце да оплате, повелико да оплате, другиот да плате и тие за изјава. Па немаше друго, tako да платома колку што платома за воата што пече, за воата што греве, само воата се правиме, не сами. Вот сам не градеш, не се платваш. Се платваме и Не платвате нещо така. Имате... Нито видело немаме. На која година имате видело? Која година у селото ви дойде? Пред 20 години. Кој пред 22-3 години има у селото Горничове? Горничово има, как имаше, ко беме на Сорвичо не беа. Но немаше видело со Горничово, немаше. Има први Никодија таквијата телефонте. Телефонте први Никодија. Тоа е Никодија мора около 70, около 80 години. Не, геше. 980. Сега бърго... Јас кога отидов у Скопје, още не има правото да делим та видело, но велми нема. Тоа има 30 години. Има 30 години. Но. Нема не сега бърго, какво би видела.
Телефоните по-бърго ходия. Виделата не. Имате доктор или нещо в селото за... Како доктор, умира и како доктор, немаше доктор, не нищо. Друго шулери, нели, усървичо умри човеко. Но, не, нищо не. Сиромащина бе селото. Колко люди имате в селото? Знам, имате 200 куйки, ама колко люди... Лежа до 2000 души, пред да се разтуре. И колко църкви имате? Църкви, колко църкви? Две има. И кой език зборвая там? Църквата се псалва се гръцко. Немаше македонско. И попоите от дека беа тия? Попоите беа от Горечко, от село. От село? Двата попои от село? Еден попои, няма два. И сега еден. И па едени. Зборваше той по македонски или само по... Знаеше по Съте македонски латат. Не латат гърски. Сега днешно станват тия малечки латат гърски. Па съте македонски. И моята баба, аз така, що беа така старте, седнова пред порта старте, що седнова, аз кажа, слушам, аз малечка, като слушам старте баби. Пуста Македония, за мака родена, то го веля. И на съде му го кажам, волоти, аз от бабите, що слушаше, веля да пуста Македония, за мака родена, то го веля старте. Не знам друго. Да слава друг не знам. Ко имате нещо ко свадби или Велик ден или нещо, дека се берете? Имаше настрани селото. Среда? Настрани селото имаше. И кой татко ти, шо инструмент? Гайда. Окей, со гайда. Кой научи татко ти гайда да... Сам се научи. Ko знае кой го научи, не го знаеше татко да те каже. Моя татко македонски знаеше и моята майка македонски знаеше, го кой пия македонски. Да тя кажа правото. И сега тате повече македонски песни пиеше. Моя татко. Аз вие песни туше пята и на мовел много път на човеко. Вие песни, моя татко и пиеше мовел, ще свиреше. Можеш да ни запееш някой песна тук? Не, аз нямам глас сич, бегай. Няма клаве да пяга. Да някой троа така. Мръич, да бяга няма клаве. Нямам глас. Сестра ми и един брат, той ще умъщи обяла. Чум ти музика да имаш дома, ще игра, ако татко ми много глас имаш. А ние не. Сестрата и шо име му беше сестра ти? А? Рече сестра имаше. Шо му беше? Аз 9 сестри имаше, 6 сестри и 3 деца. О, шо беше на... Ти шо ти беда? Шо имаш тук? Шо? Да, от таквото. Сестра ти... Тебе то опитвам, Сестра ти името шо му беше? По-голямата му беше Товия, Тома. Окей, кажи ми на целите неща. Другата Олга. Кица, Яска, Тодора, Зака и Доца. 6 сестри беше. 6 и 3 брайка. И 3 брайка. 9. И имате голема куйка или? Нямаме голяма куйка, но полеро 2. Окей. Какви ядения ядете? Шо манджи? Доста шо изведвам, що си рейде дома, маса. Раната по къстенбата шо ядете? Костенбата и раната шо ядете? И беме нищо, кое беше. Рана варена. Рана варена или коре, или се правя коре, трябва се нищо? За ручок шо ядете? За ручок зеленска се прави манджичка с циройки, с работят пътли. Продавачи имаше, градия да продават циройки, рибички, работят. И ко беше ти чупа, шо праеше, кога станваш с сестрите и толкова сестри, шо праете вие? Кое шо правиме? Ние по нивето одеме, трошки да беме. Веле, не го опитва много, не знам да лафа толкова. Трошки да беме, да първаме ние по нивята, се не дома зимта да ткаиме нещо на бездомностното му плетен по направо чорапи, шо не маше да купим, кога сега шо купат да.
над кајме некој станче бил както да се облечме. Ти работил там. И как си мислиш, твоята живачка беше тамо? Кога растеше ти чупа, ти беше убавили, пеете песни? Пееме. Бете радостни? Коска се греба от нигата. Това не знаеш да запееш. Аз от друзя песни пея само. Те другите пеят, ти слушаше се. Доста затвърда към напукна. Ми кажеш, на коя година се венчате вие с Доротия? Кой месец и година? Месец, да се разума малко, да не сгреша. Доротия, помниш ти? Да, аз много помня. Февруар 14. Знаеш ли 14? Знам. На 44 годината. 1934. 34-та година. Са венчани. Пред войната. Пред войната. Пред войната. Окей. И то беше зимно време. Зимно време, февруаря. Зимно? Я зимно. Що би текна на зимно време? Да се топлиме. Сме студеши. Зимно време. Друго. И колко деца имате? А? Колко деца имате? Чупина деца? Ти казаме. Четири деца и една чупа. Alright, що му е името? Му е писа там, не му е писа не. Но, я само да ми кажете. Името голямото е Пандели, Анчо. Другото е Кристо. Другото е Ставро. Чуто е Калипцо. Малко Костайчо Грейтур. Не го знае тази неговия. Ти може защо бяха? И целите дека беа родени в Стари край? В старото село, в старото Село. И кога дойде войната, как беше тамо войната, кога дойде? Бете вие в селото? Која война? 38, 1940, 1938, кога дойде войната, вие бете тамо? 1940, там бе. Германската война. Там бе. Как ви беше тамо войната? Как беше войната? Ще ќе биде убаво да пукат, да твърлят. Дойдо германци в вашето село? Кане дойдо. Мари. И как се ранете вие со толку деца? Ти отиде, Доротия, ти отиде да живиш со... Има история, трябва работа. Как се ранеме? Имаш от един надрок по полето да биеш мравията, взема там, нося кай дупата, взема там, носото. Так се премене. Троото, къде аргат, къде се на нивот се работал, да се обере да и зимта. Со економии. Що да отимаме... Друго. Која година дойдоте у Канада? Ти казаме. Април. Ти казаме. Ви казате, ама ја заборавих. И така, видиш ка забравя. Да, полерия. Која година? 74 у април. Април. Кој ден? Ден не го знам ден, На април, на 8 дойдиме. На 8 на 4, така? На 8 дойдиме. Я знам Дойдоте со децата или... Деца дойде сами ние дойдем. Деца дойде на април ние се. Те си дойдоа самите, те се венчаја тамо со... Тамо се венчаја, едното, двете ури го венчаме. Зашто дойдоте у Канада? Шо ви беше... Куса беше живота? Ти полиш сега му опитваше, он те каже, живи тамо, беше опална живота. Хаде, лати сега. Та живота пална. Не живееме убаво и оттамо дойдем тук да живеем. Вие дойдоте за по-убава живота. За по-да... Шо ви беше мачно тамо?
И това да му опитваш ти, защо идем, ще живеме? Защо му опитваш ти? За да знам. И аз да знам, ето, защо му опитваш? Ти, ама и аз ти кажа. Окей. От селото, как дойдете, деко ти дойде от селото, ко тръгнате за от Канада, как тръгнате, с пароход или с аероплан? С аероплан. Деко ти дойде да вземете този аероплан? Отидоме на Солун, от Солун с аероплан, тук. Как ти дойде от селото до Солун? Трено. С трено. И помниш кой аероплан беше? Кой беше? Аз 12 пъти се отиде, ако печеше, сега имам на малечко аеропланче да ми дадат. Ние знаеш колко платиме на аероплан, ще да го платим. Ние трябваше да и пишме кой аероплан беше. Защо уйте и се върнвате? Уйме там има колиба, да не са урна йо. Затова си отдеме и да вземем малце ветер чисто. За здраве. Аз си отдеме. На аероплано, кога взехте в Солун, аероплано, имаше други люди от вашето село, имаше чужи люди. Имаше пълно. Са пълнеш аероплан. Какви люди бяха? Какви люди? У нас люди. Какви люди? Ще не оти бяха брези. Не може некои са големи уши, се сатя от нас. Не, бяха македонци или греци. Еми, що и знаем ние какви бяха в аероплано? 500 може имаше и мъжи, може имаше и турци, може имаше и ще знаем ние. Не преговорихте с някой да речете дека сте виели да направите нито се опитваме. Всеко на столо си стоя. Нито се опитваме. Що го знаеш други да калате? И си той мълчи, ти мълчи. Не правите мобет. Не правим мобет. Така да опатия. Не да опитваме нещо. Нямаше някой от селото, от вашето село. Нямаше някой македонци, що знаете вие. Може и да имаше, не знаеме. И да имаше, не знаеме. Не почнувате някой мобет. Как ви се виде у аероплано? Пръв път, що бете... У аероплан да се каже как се види. За първ път, що бете излезени. Уши малце, каже умре. Аз каже умре. Дойде у Монтреал, падна еднаш. Скотно. Такими са. Падна, жена и валчи. Три пъти лупа, мисля, аз каже умре. Това да лупа тя женка, като са пъти, са те за столовите тия, са пара по-натре. Са за столовите са пъти. И аз като ги видя, са налегна, са и аз душка ми излез. Плано е мъчна. Не ви се видел ба. Не помням оба, не. Яденето как ви се виде? Яденето давай яденето. Къде можеш, кой се изблюва, кой това ще блюва там. Са стигнати в Монтреал, от Монтреал до Торонто къде дойде? Исто со исти аероплан. Само застана за колко време? Беше да застане еднъж, не може да застане. Не може да стане, много луна беше. Не може да сваля. Не може да застане аероплана. И извика, и по английски, и по македонски, и по гръцки извика той на маграфното, от много луна, много ветер, и не се знае, мъгла много, не се не да свадне. И ки въртне, друг да се изчисти, ки въртнаха, върти. Сетъка се изчисти и той и се сваля аероплан. Не може да сваля. Ко стигнати от Торонто, кой беше тук да Детството мой са ти бяха там? Дека дойдоте да живете? Ко стигнати от Торонто, в коя околия живете? Тук, Алдриче първи. Алдриче живеем, Алдриче, Диктор живеем, Заедно живете? Да, дете си живеем. И син ти колко деца има? 2. Що се... Деца немчо. И що му е името на децата, на внучината твоите? Едното е Джими, едното е Никола. Се Никола, вие се мувате
От син ти или живеете още там? Живеем у син. Колко години? Или и седне дойдоте тук? Или отидоте? Сега да дойдем Сега и живеме там. Сега там живеем, сега тук дойдем 5 месеци тук дойдеме, да у сину живеем ние. И кога дойдоте тук, одете на някоя църква или някой организation или с селото дружество се измешате с вашите луѓе или не одите на църква и на някоя църква? Ние тук. Ние одеме. Се одеме от църквата. На коя църква одете? На Никола. Къде ще би умърно? Къде умърно? Там име. На името там име. Шатриме. Отиде. На името. Свет Никола. Гърско возен си е умърно гърско, али у Свете Климино си е И у Свете Климино и. Не сте на едно. Не може да правиме и не са пага на сватба и на име. Не може да правиш такова. Окей. Никола, ти работаше тук, ако стигна в Канада? Работаше. Дека отиде да работиш? Работаше тук на Канада, работаше в Баниченец. Мисурджия. И 2 години работаше в Мисурджия. У на ресторана Мисурджия, дишвашер. Дека, на кое место? У Канари. Как се викаше ресторанто? Ресторана сега како го имаше за таквано, го изуми, не можем го взема името едно е. Деца, веле така, но тако име. Леле, доста се разболна може. Добра може. Затвори бе. Не ти правят место, тия не фащат сега ресторана, тия тако е. Шо ви трябва ти работите, главата му преболи. Маме ви хипа? Сега ще починете ли сакате още Доста ме. Нищо свършна му пущу, кажем, свършили да си уйме. He wants to keep on going. Сакате тръл вода? Нищо не сакна. Що сакаш още бе да опитам? Кажете кой. Що правате това? Изкаши ми се, човек е доста. Ма преболи главата. Сакаш ти да седнеш там, аз ќе опитам Никола. Сакаш ти така? Ще чупиш Кой някой. се там ме попита без какво? Да си уйме, айде. Ако те седни тамо и ти можеш да опудиш на телевизиона. Is that okay, иначе? Should I make a... Никола, сега ќе те опитам, ќе почини троа сега Доротија. Аз ќе те опитам сега тука. Как ти се види живачката у Канада? Колко време работа ти у ресторанта? И отиде некъде други да работиш или? Ту ресторан, друго две не отиде. И може да ми кажеш, как е живачката, как ти беше живачката тук у Канада, според ти у старите? Живачи у Канада, тук ако не работиш няма да ядеш, трябва да работиш. След нека излезе пиянчо, се състана. Та е живачката. Ама имаш пари, ке живиш тро плано, ама немаш, ке живиш сърмашко. Ко дойде ти у Канада, какви книги имате, какви паспорти имате? Каква? Ко дойдоте у Канада, какви паспорти имате? Паспорт имаше гръцки. Те как е най-друг паспорт? Гръцки паспорт. Има нещо да ми кажеш ти, ще ти е... Как ти е внучината, тя ти сборват по... се учат по македонски или... Внучината и учме, и научиме македонски. Ама надро чупте младават английски. Чупте бе, абе не пият цигара. Чупте бе да пият, ние да не пием цигара. Ама
Ко гледате, видите, зборвате по-македонски, не ли? Има македонски, дече и не, фамилията македонцева. Откога дойдете от Стари край, живеете у същото место, същото Също. Какви люди живеят у таа околия? Какви беа грци, турци, кои дојдоте туку у Канада? Как се измешате? Кате им това? Софи. Да се жива. Не може го пита секој друго што човек е и што тутун пие. И најпрви не знаеме да се разбереме. Што ќе научиме ние од будала човек, што не знае да преговори со другиот. Едно ај и ајде тако накај. Не правите модерн. No. Ко одете да купувате стока, јадење, дека одете, на какви дуќани одете тука у Канада? Дуќаните, кои да ваше ефтино. Ама да ваше ефтино и ѓуптин да беше, знаеш ѓуптин што се веле, беше купне. Ама се вас скапал и брат ми да беше, не купам. Ама не важи. Кога работаше ти, може да ми кажеш колку сати работаше? 8 сати. И колку пари, ако сакаш да ми кажеш? Некои $90 неделата. $90 неделата? Да. Окей. Сега крайме пак у Стари край, ко беше у Стари край, ко растеше дете. Отиде ти војник или... Отидо. Колку години беше војник? 12 месеци. Една година. И то беше у кое место, кое село? Лерин, онатре у Лерин. У Лерин, окей. И тој беше... Ама не отиде ти у војна да се биеше? За војна не отидо. Не отидо на војна, нито на 40, нито нигде не отидо. Беше Алип. Нема за војната. Шо беше? Алип беше од очите. О, окей. Беше удрено. Окей. Ко живеете вие целите со кујката ко се жени с Дорофија, 1934 беше, нели? Какви беше живачката? Шо работаше ти? Јаска работаше, камењна креваше големи, направа стис, кујки. Та беше Мајстор беше. Шо било? Билте? Кујки правеше со стис? Кујки, племни, коливи, шо излегваа. Одеше ти само у селото работаше, не одеше... У селото, само у селото. Не одеше у други Не, места? У Лерин, колку одете? У Лерин одеме, ја 2 пати у годината, ја 3 отиделјако беше. И зашто одете у Лерин? Зашто на големи работи беше за номеркијата, до такви работи. Имате, какви пари имате? Грцки пари. Как се викаја? Грцките пари, как се викаја? Хилјарико, пендокошарико, катостарико, стотка, 50-ка, дури до 20-ка и 10-ка. Имате вие турци или нешто да живеат или ѓупси да живеат у вашето село? No. Имаја ѓупси што градеа у вашето село? Ѓупси градеа и си одеа, не седеа. Да питат. Каже, открат нешто, каже, излез некој жена да си ова. Ама немате турци? Турцино. Немате... Нито турци, нито маđiri, нито арнаути, нито власи. Само поручевци. Од твојата фамилија, браќите ти се още живи или...
Ние Сомали сме живи, двата и просто възползвали. И тия се братия тук в Канада или Там едни умре, не тук умре. ама имаш и друг брат, не ли? Имаше Мария. Дека е той? Там у селото. И сега и ти ми велиш си оиш некого да се решеташ у селото, не ли? Я. Дека се ишкоиш у селото? Аз хода в селото. Тамо родните. Сеш роднин. И сега тамо, как живеят луѓето тамо? Сега живеят, какво ще живея па така живеят, е сега малце изменато работа. Има от Германия, има от Канада, има. Оде по некоја пара. По-дифрен е сега, не е като тови сиромаси. А парите дека си држат тия? Парите дека и държат. Абе имат кесини направен тук и пикат. Нема банка? Нема. Те банката не знам, ще клават, не клават. Ама имат едни кесина, ќе опикнат, ќе уврзат така и ќе опикнат така. Ќе ускрият. Що сакаш, ќе правиш? Може да ми кажеш ти, пееше ти? Пееше като ти беше младо дете? Що да пея? Да пееш песни или... Песни много се кажа пея, не ми чини гласот. Половината лавки го рече, половината запира. И така моля не пея. Клайма да крена пет камейна и да не пея. Не само сати не знаат да пеят, сакат да ти чине гласот, да знаеш и песента, да му знаеш нота, не само пей, тра-ла-ла-ла-ла, запей тамо и хайде. А баба ти и дедо ти имаше баба и дедо? Бабата не я видо, нито майка, от 5 години му остави. Окей, дедо ти? Дедо го видо, ма порасте он. Малечко беше от 5 години, другото беше 3. Ма Гали, дойде да умре. От дедо ти що научи? Що те научи дедо ти? Дедо Ано му учеше, кој аз не научи. Му учеше турски. От Турция беше той 5 години. Знаеше по турски? 12. Що нещо ти може да помниш от дедо ти да ми кажеш? Нищо, що да му кажа, що да помня. Тия нищо не научи. Само що му гледаше се, Рома, що беше стар, да и порасна веде. Ма що му обед правеше ти со дедо ти? Що му обед, дедо, що правиш? Направим стапената пуска за Кольда. Кольда, знаеш играта ви? Униволян? Не знаеш Кольда да играш? Ja. С колтуака веката ще игра, зна? Бейсбол? Ва рече, ва берата десна костене? Трики ще игра. Там ще го играеме трики. Трябва да има стапой. Дойме на вратата да скашме да ме дадат пин костни. Друго има? Има, кой ќе си? Доста му постана, бе? Но, ти постана? Постана ми, ще не стане. Сакам да речем с полави много, що дойдоте вечер, да прегориме, да научиме троа от вашето село, от вашата фамилия и Господ да ви дай здравие. Славайте много и да би жива 150 години. Не сагаш? Ти живиш много. Що да правим? Все се запиме сега и ако има некоја латош правила, ако има нето сгрешено, преправи го то.